3 различни молива за устни с един гланц. Нека видим как всеки един от нюансите ще промени този гланц. Гланцът без никакъв молив е малко по-розов от естествения цвят на устните ми. Първата комбинация, която искам да пробвам, е с кафяв молив. Сам по себе си този молив е доста грозничък, но в комбинация с гланца мисля, че ще стане много хубаво. Доста приятна комбинация се получи, макар че изглежда малко странно, когато нямам никакъв друг грим на лицето, но със сигурност ми харесва как се комбинират тези двете. Вторият цвят, който съм си избрала, е абсолютно червен. Него искам да си направя малък експеримент, да видим как ще изглежда с розов гланц. Отново изглежда доста натрапчиво, когато нямам никакъв друг грим на лицето, но си го представям с някоя изискана черна очна линия. И за третата комбинация съм избрала нещо, което 100% ще изглежда хубаво. Розов молив, който е много мекичък и може сам по себе си да бъде червило. Даже бих казала, че това е точният молив за този гланц. И двете направо са се прелели един в друг. На мен супер много ми харесва, представям си го във всяка една визия. Доста приятен цвят се получи. Мисля, че би било много интересно, ако взема чисто прозрачен гланц и някакви по-шантави цветове моливи и ги пробваме заедно. Кажете ми какво мислите за тази идея отдолу.